Сигурно и вие като мен допускате, че е възможно ключът към разгадаването на коронавируса да се окаже природен елемент. Точно поради тази причина гледаме с надежди към средствата, които не просто ни пазят от миниатюрния вирус, предаващ се по въздушно капков път, а към онези, които имат способността да го абсорбират и да го унищожат в зародиш. Могат ли по подобие на маските с активен въглен от кайсиеви ядки, филтри да се използват за големи пространства, климатици и пречистване на въздуха? Това ще разберем в следващите минути от професор доктор Павлина Долашка от Института по органична химия към Българска академия на науките. Посрещаме с добро утро в нашото студио. Добро утро на вас и на вашите зрители. С удоволствие ще разкажа нашият опит. Когато ни извикаха в щаба месец март в тези трудни моменти, когато никой нищо не знаеше за вируса, ние преценихме, че най-важното нещо като първа защита е самите ние да се защитим, не да чакаме лекарите да ни лекуват, а да се предпазим. Естествено, маските не са нещо супер откритие. Тези маски се виждат навсякъде. Продават се навсякъде. Ще ги видите в моретата, в океаните, ще ги видите в парковете, които замърсяваме околната среда. Така че това е нещо, което е известно. Само че тези маски могат да се ползват за 2 или 3 часа на ден, така препоръчват лекарите. И вие, за да може да се защитите, на ден трябва да имате около 3-4 маски. За месец, като си направите сметка, те са някъде около стотина. Като ги изхвърлим, ще замърсим цялата околна среда. А и до каква степен ще се предпазим, това също е много относително. И семейният бюджет ще изтънее значително, защото това е ресурс и финансов. Да, но човек, когато купува за 50 стотинки, той преценява, че тя е ефтина, но когато се натрупат, тогава вие сам преценихте за семейния бюджет. Да, но и степента на защита не е висока. Затова вие сте точно помислили, така. Предполагам, да едно по-дълготрайно решение, което веднъж човек инвестира и то не е чак толкова. Ще кажете колко струват и вашите маски, но идеята вътре и така иновацията е въпросния филтър. Активен въглен с кайсиеви ядки. Разбира се, защото на пазара се появиха и много съвсем обикновени маски, които са само от плат. И аз чета, вчера погледнах една такава маска, пише тествана с подобен на коронавирус, която има 98% защита. Всичко това е пълна манипулация. Не може една маска, която е само от плат, и как изчислиха тези 98% защита? Смятате ли, че това е измама и че тестове не се правят? В България няма лаборатория, първо, която да има право да работи с коронавирус и то с този щам SARS. Това е фалшива, подвеждаща реклама тогава. Защото трябва да бъде категория 3 или категория 4. Те работят с подобни. Нали, коронавирус е имало преди години, но той няма тези, нали, не е толкова опасен, колкото този, който е сега. Другото, което е, няма лаборатория, която да е сертифицираща за маски в България. Ние първите тестове, които направихме, бяха разработени от екипа на професор Шишков, но там просто проверявахме дали преминава вирус, и то съвсем друг вирус, дали преминава през филтъра. И какво установихте? И установихме, че през филтъра, след филтъра не се задържат. Ако е само маската, нали, се задържа частично от вируса, другия преминава. Ако е с филтъра, защото този филтър има 5 слоя защита. Кажете това ни, са 5 след слоя. Българските тестове и изпитания, които тук сте направили, нека кажем отново, не с коронавирус, а с друг вид вирус. Да, никой не може да направи през Италия. Сте минали през Италия. Какво казаха италианците? За да може тези маски да получат сертификата, нали, този, в Европа има само няколко такива лаборатории. Там не са хиляди лаборатории. Те тестваха близо месец и половина различните филтрите и маските. Наложи се да направим много промени в формите на маските и тогава вече те издадоха документ, че тази маска е тип 2,
нали, с номера на защита и всичките тези доказани качества. И можем категорично да потвърдим, без да подвеждаме хората, но че... Но не то... проценти. Да, че, добре, но че този филтър има способността да улови коронавируса, да го абсорбира и да не го допусне до нашите дихателни пътища. Да, и то механизмът е много прост, защото активният въглен е изследван от години в нашия институт. Той се разработва от екипа на професор Нарцислав Петров. Знае се, че когато той е активиран, той има свойството да абсорбира, да привлича. Дали коронавирус, дали друг вирус, нали всичко, което е заредено, той се привлича. Когато вирусът попадне и всъщност аерозолите заедно с вируса на плътта отгоре, той се захваща, задържа, може да премине през първата част. Но когато вече, и точно това правихме ние с тестовете с професор Шишков, когато обаче достигне до самия филтър, тук са няколко слоя, и да може да премине през този първия слой, след това той достига до активния въглен, където се адсорбира. Няма начин, ние, той е захванат, ние няма начин как да го вдишаме. Нека образуваме малко хората на тема кайсиеви ядки и техните чудодейни понякога свойства. Аз прочетох в различни здравни сайтове, че те се използват не само за филтри, за съставянето на филтри, а се използват и срещу ракови заболявания. В различни терапии ги използват и наистина са открити много полезни свойства. Консумацията им обаче крие и рискове. Видях, че може има едно натрупване там на цианиди, което може да се окаже също и рисково за човешкото здраве. Вие доказали ли сте такива полезни свойства на тези кайсиеви ядки? С кайсиевите ядки с активния въглен работи екипа на професор Нарцислав Петров. Ние работим с екстракти от охлюви, черноморска рапана и ние можем да говорим за качествата и свойствата на тези вещества. Те са изследвали различни видове кайсиеви ядки, различни видове ядки, които са ги превръщали в активен въглен, активирали са и са изследвали тяхната адсорбционна способност. Активният въглен също е известен с когато имаме отравяне, ние пием активен въглен. Защо? Защото той поглъща всичките тези вещества. Аз ви питам и защо ви провокирам на тази тема да говорим, защото видях и доста скептични мнения на учени, на микробиолози, които казват, че чисто освен козметичен ефект, нали, това да дишаме през кайсиеви ядки или части от тях, няма особен ефект. Казвам какво съм прочел в различни сайтове и публикации. Предполагам и вие сте видели. Всичко може да се прочете, но това не са кайсиеви ядки, а това е активиран въглен. Получено. А как става това активиране? Това е цяла методика и беше един от проблемите, беше тук, като се намерят фирми, които да се обучат да се превърнат тези кайсиеви ядки. Те се загряват до много висока температура, с водна пара, преминават през различните процеси. Температурите са изключително. Ако не се спазят тези технологии, няма да се получи както трябва. След това, когато се получи този активен въглен, той се смила на определени частици. След това колегите тестват адсорбционната способност на тези частици. То не е слагаш кайсиеви ядки. Беше важно това, когато го обяснихте, нали, някакси картината става друга. Успя ли България да се наложи като един вид производител и в момента разпознават ли ни и други държави като страна, която произвежда нещо качествено, нещо иновативно? Купуват ли се тези маски от други страни? Тези маски в момента, да, в момента те преговарят с английска фирма за самолетите, защото там им се иска по-висока степен за защита. Говорите за нещо много важно наскоро. Имаше проучване, което беше така обществено оповестено, че самолетите се оказват едни от най-безопасните места заради циркулацията на въздуха и заради хепа филтрите, които се използват. И аз пък ви насочвам към темата с климатиците. Възможно ли е подобни филтри да се използват и за големи пространства и да пречистват въздуха? Да, разбира се, че е възможно, защото те както са направени в този вид, те могат да бъдат направени и в по-големи размери, да се поставят на самите климатици. Ние в момента продължаваме изследванията.
Понеже ние участваме в Център по компетентност за чисти технологии Clean Circle, който е финансиран с 24 милиона с най-съвременната апаратура, за нас е много важно да се опазва природата, да използваме природните ресурси и отпадните продукти, както са в случая, и продължаваме изследванията и по национална научна програма BioActiveMed, за да тестваме този активен въглен, до каква степен на насищане може да издържи, при какви условия той трябва да бъде преработен. След това другата цел е този активен въглен, към него да бъдат свързани пептиди с доказан антивирусен ефект или антибактериален, той да бъде като носител, защото той само свързва тези частици, бактерии или вируси, той не ги неутрализира. А именно свързан с тези пептиди или други, той би могъл и да ги неутрализира. Вие самата носите такава маска от месеци. Разкажете ми чисто от първо лице, от вашия опит, какво е усещането? Ние видяхме, че всъщност хората няма как да го усетят, но самият текстил, който се използва пък в маските, които носят филтъра, също е някакси много по-лекотен, не е дебел плат, през който човек трудно диша, е приятен дори и при допир на кожата. Предполагам, за това също е мислено. Разбира се, първото нещо, което е мислено, е материала. Да е памук, който да не предизвиква алергия, защото много от маските, които се поставят, те започват да дразнат кожата, оттам предизвикват дразнене. Не е важно само да си сложим маската, важно е да я поддържаме тази маска. Как става тази поддръжка? Поддържането става много просто. Когато вечер се прибирате, хубаво е да имате през деня две маски. Примерно, едната част през деня вие сте с едната маска, която се наложи да я свалите. След това прибирате си я в пликче, в чантата и след това си поставяте втората. Вечер се връщате, изпира се хубаво. Тук вече вие отговаряте за вашето здраве. Професор Долашка, а колко време и като консуматив може да издържи този филтър? Трябва ли него пък да го сменяме? И нека да кажем и една цена, за да направят хората сами сравнение. Ние не ги така караме да правят едното или другото. Те са разумни и ще изберат най-добрата защита за тях. Филтъра, след като се изпере маската и когато изсъхне, се изглажда с ютие, филтъра се изглажда, ако има захванати бактерии или вируси. При тази висока температура, естествено, че те не могат да, нали, да продължат да бъдат проблем за нас. Изглажда се и маската и вие си вземате отново тези двете маски. Така можете 3-4 месеца да бъдете без проблеми. Ето, това е... това е маската, с която аз съм започнала от 3 месеца вече. А филтъра, отново не знам дали разбрахте въпроса ми, филтъра подменяме ли го периодично? Не. Може да го подмените примерно на 2 месеца, ако искате, но филтъра също се изглажда всеки ден заедно с маската. И вече вие отговаряте за хигиената. Каква е цената приблизителна на такъв тип маска с филтър? Аз не съм производителя на маските. Мога да кажа, това, което виждам, крайна цена на пазара, те вървят между 7 и 8 лева. Като те могат да се използват 3 или 4 месеца без проблеми. Казахме за многократна употреба. Вярвате ли, чухте моя анонс, че ключът наистина и че разгадаването на коронавирус, опитваме се, сякаш в момента сме впрегнали целия научен и медицински потенциал да го преборим това нещо, без успех, 8 месеца. Но вярвате ли, че природата ще ни даде отговорите на въпросите, които в момента задаваме най-често? Вярвате ли, че първо това е природен вирус, че природата го е създала и се е прехвърлила от животните към хората или по-скоро лабораторна измишльотина и изобретение? Аз, както почти всички учени в България, чета това, което се публикува в западната преса, защото, както ви казах, тук няма възможност да се работи с този щам и с този вирус. Аз смятам, че може да има някаква намеса, но последното, което прочетох вчера от български учен, който е в Америка и изследва, той пише, че попадайки в организма, вирусът мутира. Така че е преминал през различните организми, през различните мутации. Той е в най-различни видове. А дали природата ще ни спаси? Тя винаги ни е спасявала. И затова ние сме именно все още живи на този свят. Но ние трябва да се спасим. Ние не трябва да обвиняваме и да казваме лекарите да ни лекуват, правителството да ни спаси, този да ни спаси.
Ние, когато се грижим за предпазване дистанцията, хигиената, маските, чувам, че се казва, нарушават ми правата, принуждавайки ме да нося маска. Ами ние освен права в тази държава, ние имаме и задължения, които трябва да спазваме, да пазим другите. И кога? Да очакваме някакъв пробив в цялото това направление и битката с коронавируса? Аз смятам, че много от западните гиганти, учени институти, които са впрегнати и работят, са разработили различни видове ваксини и може би до година те ще бъдат на пазара. Лично аз не бих се вакцинирала. Защо? Защото за да се докаже една ваксина, трябва да минат години. Трябва да се направят много изследвания. Последствията идват и след време, след години. Аз по-скоро разчитам на лекарите, които ден и нощ са с различните случаи, прилагат различни видове за лечение на хората и може би начина да се преборим с този вирус да дойде от самите лекари. Но отново подчертавам, първо ние трябва да бъдем дисциплинирани и ние да се пазим. Да. Ние да се пазим нас и лекарите и да не разчитаме. Нали, да... Ние първо казваме, няма вирус, няма да нося маски, няма това и след това тичаме в Пирогов, в ВМА и в военна болница. След фазата на отпор обикновено идва отрезвяването. Надяваме се да не се случва с хората и те да бъдат разумни и съвестни. Благодаря много на професор Павлина Долашка. Един интересен разговор за това какви са ефикасните маски, какво наистина трябва да правим тази тежка битка.